11-я. Първо отбора на 11-я клас. Чакай. Какво изучава науката екология? Взаимодействията между индивидите и околната среда. Значи тя е свързана с опазването на околната среда. Кои екологични фактори наричаме антропогенни? Човешкото влияние върху природа. Казвайте вярно ли? Кажете да знаем. Забрави ли нещо? Въпросът е за нас. Добре. При коя степен в силата на въздействие на екологичните фактори организмите са в потиснато състояние? Тези Да, правилно. Коя среда на живот се характеризира с най-разнообразни условия на живот и с най-голямо видово разнообразие? Вие да чухте въпроса. Чухме, госпожо, как? Коя е най-богатата на условия живот? Да, вие не сте чули целият въпрос и си говорите много. Да не са ви нагласили нещо. Земната посочваме. Правилно. Ако имате едно нещо, Слушайте, къде се намира Байкушевата мура на възраст 1300 Как да не го отговорим сега? Пири планина, ние сме от Екошува, как да не знаем? над град Банско, подчертавам. Тук се 0,5 за нас. 11 бор. Така. Кой цвят се използва в българската червена книга за означаване на застрашените видове? Застрашени. Червен. Браво, Ти червен човек. Колко са биосферните резервати в България? Не, грешно. Колко? 16. И нали към публиката ще да задавате въпроси? Да. Ти ще ми въпроси на них. Ние от най-известните биосферни резервати в България това са Байови дупки или Джинджерица, Парангалица, Искришко гранища и други. Резервата са Тя просто казва. Да. Кои са компонентите на екосистемата? Тук има корупция. Биотоп. Аз така че ти там това корупция. Най-гласената. Нищо, айде питайте. Ако Лук направи, че отговаря на нейните въпроси. Питайте публиката. Къде някой от публиката може ли да отговори? Да допълня. Кои са компонентите на екосистемата? Биотоп, ареал. Биотоп едното е правилно. Популация е едното. Ти не се обажда. Дека, ти се не знаш какво да ти. Биоценоза. Биотоп и биоценоза е правилно. То трябва на нас така. Да си ги разгледа. Сега нека да не говорим честно. Кои организми са редуценти? Не, бе, колко въпрос ми задава? Билдера, Чакай се. Бе, отговаряй. Думай, бе.
Прочетете пак въпрос. Пак въпрос. Кои организми са реценти? Организми, които разграждат умрелите организми. Добре, правилно. При коя степен в силата на въздействие на екологичните фактори организмите са в най-благоприятно състояние? На тях беше противоположното, на вас е друго. На нас беше песимо. На вас? А на вас най-благоприятно. Максимум. На песимум, кое е? Тъй като знам кое е. На тайма двойка. Добре, на песимист ще е. Оптимум. Половин на нас. Сега видяхте, че няма коефициент. Нема, тя Мария знала, има курус. Стояне. Кои от следните екологични фактори са биотични? Светлина, конкуренция, вода или симбиоза? Бавничко четем. Кои от следните екологични фактори са биотични? Светлина, конкуренция, вода, симбиоза? Светлина и вода. Не. Те са биотични. Правилните отговори са конкуренция и симбиоза. Кои организми са геобионти? Може ли да кажа аз? Не. Правилно. Към коя категория защитени територии се отнасят пещерите? Няма. Тук няма. Кажете го. Природна забележителност. Да не кажем аз. Нищо не е. Кажете го силно сега. Природни забележителности. Какво е миграция? Периодично напускане и връщане на индивидите в популацията. И точно това е. Кой е най-новия природен парк в България? Екокуба. Браво! Минаваме на... Те отговориха. Те отговориха Беласта. 2008 година. Ти не знаеш кой да знаеш. 2007 година червена дирекция. Минаваме към втори кръг. Първи отбор. Коя билка се е скрила зад латинското си име Матрикария? Кое? Тук има корупция. Тавашка на какво знаете шпречно. Без Кои видове наричаме ендемити? Защитените видове. Които срещат само една. Да, грешка. Пише си 0. 0,5.
5. Това е симулация на медийски театър. Да ви дадат И кажете. Точно така. не, все пак се поправиха, а? Айде, дайте малко. На територията на кой наш национален парк се намира връх Ботев? Централен. Втори от Да, вас. значи цялата Стара планина. Не става Централен Балкан. Втори от вас. Кои видове наричаме реликтни? Реликти. Това го знаете, защото спорихме. С вас, нали безспорно? Ма никой питат. Не, дай, като вземем дали. Кои бяха сега? Минута едно. Останали предишните епохи видове, да. Горе-долу. Благодаря. 2,5 за горе-долу. През кой месец в България се отбелязва седмицата на гората? Браво. Мала не е. Две. Айде, да отговорим. Да отговорим. Ема ти той отговори. Браво е. С кое лекарство свързвате блатното кукиче? Четвърти клас. Трябва да знаете това. Трябва да го не подсказвайте. Ма не подсказвай. Не казвам. Тя не подсказва. Това трябва да го знаете, защото Алина, ако обичаш. Да. Кое лекарство свързвате блатното кукиче? Питайте публиката тогава. Публиката. Айде, публика. Кое лекарство свързвате блатното кукиче?